Стара Загора беше избран първият в страната млад омбудсман и негов заместник. От 48-те участници в конкурса, журито единодушно избра 11-класничката от езиковата гимназия Ромен Ролан Бетина Радева за омбудсман, а съученикът и Калоян Максимов за нейн заместник. Първата ни инициатива ще бъде анкетно проучване в училищата на територия на община Стара Загора за актуални теми и трудности, които вълнуват нашите връстници. Това ще ни даде възможност да планираме бъдещите си дейности и проекти. Идеята за избор на млад омбудсман е на обществения посредник на Стара Загора с подкрепата на местната власт. Сега е времето да експериментирате, да подреждате приоритети, да излизате дори понякога извън зоната на комфорта. Независимо дали ви е трудно да поемате предизвикателства, да бъдете дръзки, да бъдете смели, да бъдете информирани. Младият обществен посредник получи подкрепа и от националния омбудсман Майя Манолова. И аз никак не съм изненадана, че това се случва в Стара Загора, защото това е градът на активното и будно гражданско общество, на активни граждани, които воюват за своите каузи, които печелят своите каузи, които не се отказват до решаването на проблемите, които поставят. Първата задача, която е поставена на младия омбудсман и на обществения съвет към него е как да върнем добрия тон на общуване в социалните мрежи.